социална гледна точка, социално значение на община Пловдив през този програмен период, въпреки че не е от най-големите по стойност. Но със сигурност мога да ви кажа, че това е един от най-трудните проекти, най-мъчните проекти, проектите, които са изстрадани. И респективно това е проекта, на който най-много се радваме. Знаете, когато изстрадаме нещо. Не случайно в речта си, да съм планирал, искам лично да се обърна към някои хора, които положиха много труд и много нерви изобщо, да можем да сме тук днес в този ден и госпожа Деница Николова е един от тях. Специално благодаря за подкрепата, когато ръководихте оперативната програма, за всичките проблеми, които имахме, за всичките удължаване на сроковете, на нашите хора тук в Коца, Краси Тодоров, на Петя Гавазова. Това са хора, които са някъде отзад и винаги кмета взима думата и кмета получава ръкоплясканията, министъра в случая, но реално има едни хора, които отзад вършат много работа, която не се вижда. Гордо се за нас. Благодаря на Общинския съвет. Доктор Очкунова виждам тук. Няколко пъти община Пловдив трябваше да гласува решение на Общинския съвет за увеличаване на сумата, тъй като започнахме с малко грешно заченато тук, ако използваме тази символика. Проектът тръгна по един начин, с едно оборудване, след това се оказа, че община Пловдив може да достави по-модерно оборудване, което респективно пък изисква по-скъпо обзавеждане, допълнителни средства, препроектиране, молби към управляващия орган, тук Европейската комисия. Благодарим за така доброто отношение, за удължаването няколко пъти, което имахме като възможност, но пък резултата от това е, може би, ако не най-прекрасното, то поне на най-високо ниво в България оборудване. Не мога да кажа, че искам да виждам много хора тук, по-скоро искам да виждам усмихнати хора, които излизат от тук. Надявам се да има много хора, които виждат смисъл в живота си, когато дойде тук, да добият увереност, че той ще бъде много щастлив и ще излезнат от тук, ще имат бъдеще и ще виждат живота си след години. Ние сме длъжни, благодаря, че целият град, въпреки че имаше много възможности за политическо говорене в този проект, имаше възможности за много критики, имаше възможности за много дивиденти, както ние обичаме да казваме политически, но в Общински съвет Пловдив и в обществеността и всички политици в Пловдив това не си го позволиха да го направят, така че още един път благодаря на всички, особено в Общински съвет, да гледам доктор Очкунова, но абсолютно всички подходиха по този начин. Ние винаги подхождахме с разбиране, за да можем да осигурим това, което е тук. Изпълнителите